Със сигурност знае слабите страни Хорхе Гарсия на Фахри. Валчек се завръща на първа линия. Сега без разпределител на полето за Монтана. И Любослав Симеонов на сервис. Пас на Любослав Симеонов. Прекъсване за Александър Попов. на 19. Любослав Симеонов, който има и опит в отбора на Хебър, иначе кадър на миньор Перник. Огромната класа на Иван Михал обаче се казва думата. Посрещна топката, след това и реализира. Може ли Монтана да направи големия обрат след 20 точка? Симеон Александров. Вместо това брейк точка за домакините и отново при сервис на Иван Михал. Поредна остра топка между Любомир Гонцев и Бруно Рубо. Прави впечатление, че това е предпочитаната комбинация между двамата. Много малко раздели Фахри от ас. След това обаче Страхиния Барзакович с добро отиграване и 22 на 19. Прекъсване за Даниел Пеев. Владимир Станков. А Гонцев изкаран извън третия метър. С много прецизно подаване в зона 4 към Вълчинов. Никакви проблеми за Хорхе Гарсия. Влезе няколко крачки напред, за да посрещне този джъмп фолд сервис с пас отгоре. И след това много успешно взаимодействие между Владимир Станков и Тодор Костов.
За кратко видяхте Ивайло Стефанов вече на 50 години. Най-възрастният активен волейболист в света. Мощен сервис на Валчак. Успява да подсигури тази пусната топка. А след това докосване до мрежата от Страхиня Барзакович. Монтана само на точка от своя съперник. Тайм-аут за Александър Попов. Отново Валчак. И отличен шанс за контратака. Блокаут на Самуил Вълчинов. Монтана изравнява резултата. Много добри последни минути за Кристиан Валчак, който със своя сервис успя да даде шанс на Монтана. Сега обаче полякът греши. Геймбол за ЦСК. Става дума, няма много опит Валчак в другите първенства, освен втора дивизия на Полша. Сега обаче това не му пречи да бъде много категоричен в нападение. Със сигурност сме видяли най-доброто от Кристиан Валчак. Ще гледаме екстра точки. Самуил Вълчинов. Ивайло Лалов перфектно позициониран отново. Гарсия и отново Ивайло Лалов е там. За да се стигне до директната грешка на Кристиан Валчак. Бесен е либерото на гостите. На два пъти изключителни изяви на Ивайло Лалов. Много ниско хвана топката, 212 см Валчак. Край на втория гейм. 26-24. Монтана отиде до Рим, но не видя папата, както се казва. И ЦСК е само на гейм от това да запише първи успех в FBET Супер Волей. За сега обаче бразилецът без точкова блокада в своя актив. Иначе атаката на ЦСК функционира по много добър начин. С успеваемост от над 60% във втория гейм. Неточност от Страхиня Барзакович. С само 27% успеваемост. Барзакович бе с 50 във втората част, но като цяло и двамата не убеждават, поне за сега. Владимир Станков.
Грешка на Станков. На единична блокада не успя да завърши Симеон Александров. Фахри. Аут от Фахри. Поне през тази година Даниел Пев има доста опции на позицията посрещач. И Фахри, и Самуил Вълчинов, и капитана Георги Елчинов, и Денислав Бардаров. Както естествено и Димитър Калчев, който бе основен състезател през изминалите години. Голямата заруба е свързана с напускането на Радослав Попов, който пое към родния Разлог, за да облече екипа на Пирин. Много прецизен Владимир Станков. Блокаут от Страхиня Барзакович. Павел Душков остава на полето за сметка на Мартин Кръстев. Почти пълна зала Васил Симов. Въпреки двубой на футболния ЦСК. Доста грешки от сервис. Иначе последните 3 официални матча, 3 победи за ЦСК. Червените спечелиха с 3-0 в Монтана на 16 февруари тази година. 3-1 във Васил Симов. И 3-0 отново тук във Васил Симов в края на сезон 2021-2022. Трябва да се върнем чак до 10 март 2021, повече от 2 години, за да видим последния успех за Монтана срещу ЦСК. 3-1 в зала Младост в Монтана. Тогава 27 точки от Максим Сапушков в Монтана. Сапушков ще играе в италианския Модена след сезон в Верона. Днес пък Константин Абаев и Кирил Клец един срещу друг в руско първенство. Пламен Константинов с много сериозен успех срещу Зенит Казан. Абаев бе разпределител за тима от Локомотив Новосибирск, като Кирил Клец втори диагонал в Зенит Казан. Задържана топка от Съдена в полето на Монтана. Равенство 7-7. Има докосване до блокадата на Симеон Александров. Барзакович.
Блокаут от Фахри, отлично използва. Струва ми се външната ръка на Симеон Александров, точно така, за да отиграе в тази ситуация. Призна се тук волев блюз на Монтана. Бе убеден и Тодор Костов. Така че равенство в резултата е 9-9. Дали този гейм ще бъде с разлика от 2 точки, предстои да разберем. Последните 10 сезона Хорхе Гарсия прекарала в Азия. Още една грешка на Валчак. Ето човека за обрат. Трета поредна грешка от сервиса Монтана.